Здравейте, аз съм Красен Станчев, гледате Алтернативата, в нашия Фейсбук, в ефира на Пловдивската обществена телевизия. Днес от 20 часа може да ни гледате и по ETV Хасково, а утре от 17 часа по Стара Загора телевизията, както и да ни слушате утре от 22 часа по Дарик Радио. Подкрепете ни на Алтернативата БГ с дарения по ваш избор, чрез PayPal, Revolt и на банковата сметка на Алтернатива и анализи. Днес ще разискваме две теми. Първата е какво ни дава капитализма. Искам да обърна внимание, че не казвам какво ни е дал, а какво ни дава. Т.е. какво ни е дал и продължава да ни дава с доктор Райнер Цителман. Той е автор на В защита на капитализма, развенчаване на митовете. Една книга, моля да я покажат на екрана. Една книга, която беше издадена преди няколко месеца от издателство Рива. Тя е издадена освен на български на още 30 езика и е представена в 30 страни. Аз знам за представенията в Съединените щати, в частност Нью-Йорк, Стокхолм, Прага. Навсякъде минава с голям успех. Днес доктор Цителман имаше лекция в Новия български университет, което мина много добре, с два от департамента там. Вчера имаше лекция в Софийския университет, в Философския факултет. Също мина, според мен, много интересно. Освен това ще има интервюта, които ще излезат по Радио Фокус тази вечер по-късно в Блумберг с Ивайло Лаков и освен това в портал Култура и в Медиапул също ще има интервюта. Днес сутринта в Твоят ден с Лорин Джова в Нова телевизия също говорихме за тази книга. Днес ще говорим с Райнер Цителман повече за самия замисъл за тази книга. Райнер е вече тук. Добре дошъл, welcome. Willkommen. Welcome. Райнер е германски социолог и историк. Не знам кой от двете. Освен това той е философ, автор на 27 книги. Що се отнася до тази и няколко други книги, а може би всички книги, аз съм прочел само 4 от тях. Това, което прави Райнер, е с лични средства, с дохода от своята работа, да финансира изданието и посещенията в тези страни. И първият въпрос, с който искам да започнем е: какво те кара, това е много рядко, човек със собствени средства да финансира толкова много изследвания и печатни издания? Yes, this is true, especially the polls that I commissioned for the Така е, особено тези социологически проучвания, които поръчвам, те са скъпи. I commissioned the biggest poll ever about the image of capitalism. Поръчах най-голямото изследване за имиджа на капитализма. And another poll about the image of wealthy people. И другото изследване за имиджа на богатите хора. And only these polls cost me 644,000 euros, so it's a lot of money. So само тези двете изследвания, така ли? С 644 хиляди евро. Wow. These two, between them. Yes, the one about capitalism in 34 countries and the other one about the image of rich people in 13 countries. So all in all, 47 countries. And it was 644,000 euros for these polls. And of course, in addition to this, it costs a lot of money to travel and I don't spend the night in the youth много пари отиват също за пътуване. В 47 общо страни съм ги поръчал тези изследвания и бяха 30 000 евро, чук сега, двете заедно. Пътуванията също костват много пари. And it's correct, there are not a lot of people who do similar things. Не са много хората, които го правят така. But the reason is, I think there would be a lot of more people who would do it if they had the opportunity. Нараства, бил по-голям брой на хората, които го правят това нещо, ако имат такава възможност. Какво означава да имат такава възможност? What do you mean by having the opportunity? To have the money, because ако разполагат с парите.
I started as an historian. Започнах като историк. For 15 years I was an entrepreneur. 15 години бях предприемач. I founded the leading public relation Основах company водеща компания за връзки с обществеността в областта на недвижимите имоти в Германия. And I was a very successful investor in the German real estate. Постигна голям успех в този бизнес, недвижимите имоти. And so I earned a lot of money and now I have the opportunity to go back to things that I did before. Много и се върнах към нещата, които правих в по-ранни години. Ние ще говорим за тези неща, но искам да попитам нещо друго. Доколкото знам, твоята дисертация е за Хитлеровия национал-социализъм. И това е една от най-интересните публикации за този период на Германия, включително предизвиква голямо обсъждане в немската историческа школа с нейните родоначалници Франс Монзен и други. Какво те привлече в изследването на национал-социализъм? Of course, for everyone in the world, but especially everyone in Germany, it is a challenge to understand света, но и за германците е предизвикателство. Трудно е да разберат какво е станало точно и как можа такова нещо да се случи. Човек като Хитлер да постигне такъв успех, да убеди милиони хора, за да изпитвате ентусиазъм и да се стигне до Втората световна война, която и бяха убити 6 милиона евреи. Други престъпления също са на неговата съвест. Разбирането на този период от историята е предизвикателство за всеки, особено ако живееш в Германия. Като бях млад, на млади години бях марксист. Puppet in the hands of the big business. Марксистската теория, Хитлер е оръдие на големия бизнес. And his task was like a rescue for capitalism. And и задачата му е била да спаси социализма. Капитализма. The most popular quote about най-популярният цитат за фашизма comes from someone from Bulgaria. Идва от България. Quoted it very often. Често го цитирам, Георги Димитров, който казва на конгрес на Интернационала. Фашизма е най-крайният вариант на диктатурата на финансовия капитал. И аз вярвах в това, като бях млад. И като започнах да чета повече за Хитлер, бях първия, който прочете всичките му речи, събра ги всички. Всички разговорите му в по-вътрешен кръг. Дневници, записки на други хора, като Йозеф Гьобелс. Двете книги, които е написал, освен Mein Kampf, още една, и много статии. Събрах целият този материал, четох години. За да реконструирам начина, по който е мислил, неговия светоглед, не само икономическите му разбирания, но и социалните му цели, за да разберат по-добре какви са му идеите, които по това време стават привлекателни за много хора. Особено работническата класа, 40% от гласовете за неговата национал-социалистическа работническа партия идват от работническата класа. Но от умни, по-образовани, културни хора, от бизнеса, интелектуалци дори.
of Hitler as someone И се очерта. totally crazy, shouting all the time stupid things. Има една популярна картина Хитлер като смахнат човек, който крещи разни налудничеви работи. Because from a 2-hour speech you have only like 2 часа реч. you see 30 seconds when he's really shouting Има extreme. 30 секунди, в които той крещи. But this was not the whole Разни speech. крайни работи, но това не е цялата реч. And he was, and this is the danger. Some people think Това е criminals опасността. Някои хора смятат, че should always be very stupid people. престъпниците трябва да бъдат глупаци. But stupid people are not dangerous as Но criminals. глупаците не са опасни престъпници. Dangerous are the intelligent ones. Опасни са интелигентните. And Hitler belonged to this part. Хитлер спада към тази част. He read a lot of books. Чел Every е night he read много books книги, and books всяка about вечер той history, чете economy and исторически military, книги, икономически, a lot of things. военни, други неща. And he had the way he thought was, of course, without any kind of moral, Неговият начин на мислене е лишен от морал. any kind of moral. And I found out, for example, in the economy, Установих, че по отношение на икономиката, that he became more and more an admirer of Joseph Stalin. той започва все повече да почита Сталин. Of course, not in the public, because he was in war. Не публично, защото особено когато се намира в състояние на война с But when Съветския he съюз. spoke in the evening in his Но inner когато circle, говори през вечерите на вътрешния кръг, so-called table talks, he was така наречените разговори на маса, he was full of admiration what Stalin did. той изглежда кипи от адмирация към направеното от Сталин. He said Stalin was a man with an iron fist. Така, Сталин е човека с железния юмрук. And he admired this. And Той обожава това. his planned economy was much superior Казва, че неговата to capitalism. планова икономика, Сталиновата, превъзхожда капитализма. Искам да направим още да обърнем внимание на две неща. Значи всички знаят, че национал-социализма на Хитлер е национализъм. Има ли разлика между онзи национализъм и този национализъм, който в момента се наблюдава в Германия, например? It's difficult to have historical parallels between исторически different kinds паралели. Нека да обясня защо питам. Let me explain why I'm asking. Защото аз виждам много общи неща в политиката на примерно български партии, риториката на български партии, с риториката на Хитлер. Аз съм единствения в България, който е превел програмата на неговата партия, на партията на Хитлер, на български. Оказва се, че няма такъв превод на български. И онова, което виждам е, че по повод търговията, по повод отвореността на пазара, особено търговията на дребно, заклинанията срещу големите търговски вериги, това ние го имаме в България, ние го имаме сега при новото управление в Словакия, ще го има. Виждаме така наречения дребен бизнес, който той претендира, че трябва да бъде национален и така нататък. Нещо подобно се случва във всички страни в Европейския съюз в момента. Дори в един и същи риторически, лингвистичен повторение. Yes, of course, I don't know anything about the rhetoric of Bulgarian Аз нямам представа от риториката на българските десни партии, крайно десни. For Hitler to come back to his ideas, Но ако се върнем на Хитлер, for him nationalism and socialism was almost the same. Национализма и социализма са горе-долу едно и също нещо. It means absolute priority of Това означава абсолютен приоритет на държавата, приоритет на политиката, надмощена. Едно от нещата, които са много популярни в национал-социализма, че общото благо стои над индивидуалното. Du bist nichts, dein Volk ist alles. That means you are nothing. Ти си нищо, да. Your people is everything. Народът е всичко. And this is the counterpart to individualism,
Това е противоположното на либерализма, индивидуализма и капитализма. И тук идва втория ми въпрос. We come to my second question. Ти каза, че Хитлер е почитател на Сталин. Това се знае, много добре се вижда в Тишгешпрехе, в разговорите на маса. Има ли някаква разлика между национализма на Хитлер и Германия по време на неговото управление и, примерно, национализма на Сталин и съветската система? I think for Stalin, nationalism was more means to за социализма, за Сталин, национализма е средство към някаква цел. For mobilizing people, especially in the war, да the Second World War. Мобилизира хората, особено по време на войната. And for Hitler, he had a little bit a different concept. За Хитлер, неговата концепция е по-различна. You know, the traditional communist concept, what was традиционната комунистическа концепция, разбиране, което се прилага от Ленин, was nationalizing all the industry, е да се национализира икономиката, за да се премахне частната собственост. Hitler was a social-darwinist. And as a social-darwinist, това е социален дарвинизъм. He believed in competition. И Ленин като социален дарвинист, той вярва в конкуренцията. And he was afraid if he nationalized everything. Ленин? No, Hitler. Hitler was a social-darwinist. Хитлер е социален дарвинист. And so he was skeptical against nationalizing той се отнася скептично към национализацията на всичко. His concept was what he said in his speech. I will tell the entrepreneurs you have to do this той and казва this and that. в своите речи, че трябва да каже на предприемачите, на капиталистите да правят така и така. И те, ако изпълняват, аз съм доволен. А ако отказват, ще ги принудя или сам ще го направя през държавата. Това е неговото разбиране. Тоест, държавната намеса и държавното направление, централното планиране е общото между съветския тип на социализъм и национал-социализма. Така ли? Yes, but as mentioned, the difference was that in the Soviet Union there was no formal private property. Everything was state-owned. Няма официално държавна собственост, всичко е частна собственост, всичко е одържавено. In Germany, things were formally private owned. В Германия нещата, които бяха официално бяха частни. But it was not a market economy, it was not capitalism. Но икономиката не е пазарна, това не е капитализъм. Because the state told the so-called property owners what they should do. Държавата нарежда на така наречените собственици на средства за производство какво да правят. Добре, Хитлер все повече става привърженик на планираната икономика. На плановата икономика. И казва, като спечелим войната, ще вървим в посока на плановата икономика, сега сме само в началото. For example, he said, only to add this, he said one time, in the Soviet Union, no one had hunger, there was no starvation, no one was jobless, няма безработица в контраст с капиталистическите системи. Но честно казано, по това време, той не е единственият, който говори. Много хора вярват, че плановата икономика превъзхожда капитализма. Защото тогава е голямата криза в края на 20-те години. България, не само в България, нещо подобно има в Унгария, нещо подобно има даже в Чехословакия, в Словакия специално. По-скоро Словакия. Румъния има нещо подобно като настроение. Не, тогава. Добре, това разбиране на, как да кажем, социализма не е ли по някакъв начин нещо, което се повтаря в днешното управление на икономиките на големи страни от Европейския съюз или управлението на икономиките на самия Европейски съюз. Да речеме зелена сделка и разни други, но те са... Of course, it's always a little bit dangerous to have this parallels because
Да, малко е опасно да имаме тези паралели, да правим тези паралели, защото от една страна има една престъпна система, която убива много хора. Сега системата е различна, демократическа. Но по някакъв начин икономиката една и съща идея е, че не можеш да позволиш на свободния пазар, но държавата трябва да се намества все повече. Това е общото между хората, които вярват в плановата икономика. Те смятат, че политиците и чиновниците разбират по-добре, отколкото милионите потребители и предприемачи. Накратко, ако го кажа. Каква е разликата между пазарната икономика, капитализма от една страна и плановата икономика от друга? Пазарната икономика означава демокрация в икономиката. Предприемачите решават какво се произвежда, колко се произвежда. Но в крайна сметка избора е на потребителя. Аз и вие решаваме какво да правим. Това е демокрация в икономиката. Плановата икономика, политиците измислят нещата, държавните чиновници. Ето това става днес. В минали времена автомобилната промишленост, която прави коли като Mercedes, BMW, те решаваха какво да произвеждат. В крайна сметка потребителите ги харесваха тези коли по цял свят. Но сега има шантави политици като Урсула фон дер Лайен. Тя смята, че е по-умна от всички тези предприемачи и тези милиони потребители. И тя трябва да, чиновниците трябва да кажат каква кола да се произвежда, забраняват двигателите за вътрешно горене. От 1935 година нататък. Това е една философия, която че политиците разбират нещата по-добре от потребителите. Ти каза за тези интересни изследвания в 34 страни за отношението към капитализма. И това наистина е уникално. България срещу тези 34 страни. България е някъде по средата. Не е много про-пазарна, про-свобода, про-капитализъм и не е много анти. Защо според тебе такива страни като България, например, но там не е само България, там е и Швейцария по средата, с по-позитивно отношение към капитализма и пазарната демокрация, в сравнение, да речем, с Германия и Франция? Нека сравняваме най-напред страни, които можем да сравняваме. Това са бившите комунистически страни. Те са отделна група. И ако видите резултатите от нашето проучване, най-прокапиталистически нагласи по цял свят от тези страни се наблюдават в Полша. И това има логика. Един филм, който може да се види в интернет. Полша от социализъм към просперитет. Полша е една от най-бедните страни в Европа през 80-те години. Даже от Украйна е по-бедна. Брутният вътрешен продукт на глава от населението е наполовина на този на Чехословакия. Те провеждат тези хубави икономически реформи. Стандарта на живот се вдига удивително високо. Много е отчетливо, че капитализма, това е историята на успеха на Полша. Полша е отгоре.
Друга страна в тази група на прокапиталистически страни е Чехия. Също такъв успешен преход. От друга страна, най-лош образ имидж има капитализма в страни като Русия, Босна, Черна гора и другите от бивша Югославия. А Румъния и България са някъде в средата. По въпроса с имиджа на капитализма. Поправете ме, ако виждате нещата другояче. Има връзка между това какво е станало в реалността и как хората гледат на нещата. Защото прехода към капитализма в Полша и в Чехия работи, но е провал в Русия, ужасен. Но ако ме питате, в Русия това не е капитализъм. Те започват в началото на новия век с Путин да се развиват в тази посока към капитализъм, но от 2003 година се превръща в клептокрация, където хората крадат парите на народа. Това, което е важно, че да унищожиш свободата в Русия, унищожаването на правата започна на два пъти с унищожаването на частната собственост. Първата е 1917 година с Октомврийската революция, когато премахват частна собственост. Втория път е 2003, когато с случая Ходорковски, когато държавата краде собствеността на предприемачите. Важно е да се разбере, че частната собственост е толкова важна за свободата. Ако започнете да унищожавате частната собственост, сте започнали да унищожавате свободата. Разбира се, руснаците си мислят, че това е капитализъм. И те са против този капитализъм. Но ако това беше капитализъм, аз значи щях да бъда антикапиталист номер едно. И сега да кажем за Германия и Франция. Защо толкова не харесват капитализма? Why do they dislike capitalism so much? В много страни става това нещо, защото с времето те забравят защо, на какво се дължи техния успех. И почват пак да правят шантави неща. И тези шантави неща, те не ги накърняват, не им вредят веднага. Една аналогия, да дам контекст малко. Представете си, че някой има хубаво тяло като мен и започва да яде много шоколад, сладолед, пици, пържени картофи. И накрая и става 170 кг. 170. Това е социализм. След това започва минава на диета, спира шоколада и сладоледа и т.н. След година-две пак се връща към хубавото си тяло. И се задържат така, но след 2 години си казва, ама защо пък да не ям сладолед? Нямам проблем с теглото, ще ям сладолед. Какво става на следващия ден? Нищо не става. Не, че изведнъж се събуждаш и си дебел, нищо не става. Така казва, още един сладолед, още един шоколад и така. След месец, 1-2 кила отгоре, няма голямо, дали е 80 или 82. Тялото му си е добре, но продължава в същия дух, яде все повече и накрая ето така, той е забравил на какво се дължи успеха му. Казва, нямам проблеми с теглото. Но именно защото не е ял тези неща. Така става и с народите и с страните. В Германия след Втората световна война имахме тези реформи към свободна пазарна икономика. Това беше фундамента на нашия успех. След това обаче хората забравят
what was the reason? Каква е била причината? Ами може би, защото сме германци, защото сме такива усърдни. Това е един фактор, да, но другия фактор е пазарната икономика. В края на 90-те години Германия се превръща в болния човек на Европа. Тогава Герхард Шрьодер, социал-демократ, канцлер, разбира какво става, къде се объркват и започва, слага страната на диета. Намалява данъците от 53 на 42%, намалява регулирането на трудовия пазар, реформи към свободен пазар и Германия преживява много просперитет. И след това германците пак забравят на какво се дължи техния успех и започват пак да регулират. Но това става в много страни по цял свят. И българското правителство да мине на диета. I would like the Bulgarian government to get on a diet. Yes. But with Texas, I think we have not a problem. I think you have the lowest taxes нямате проблем. Имате едни от най-ниските данъци в света, само 10%. Това не е проблема тук в България. За сега. For the time being. Само да кажа един закон на Красен Станчев на политическата икономика. The law of Красен Станчев. In political economy. И то е, колкото повече пари събира правителството и колкото повече дига разходите, толкова повече пораства глупостта на правителството. Преди да свършим, искам да се върна все пак към първоначалния въпрос. Ако трябва да формулираме много кратко, да речем в 3 кратки изречения, какво е дал и какво дава капитализма на човечеството? Напред нека спомена това, че преди капитализма, преди 200 години, 1820 година, 90% от населението на света живее в крайна бедност, 90%. Днес са по-малко от 9%. Като половината от това намаляване става последните десетилетия. След срутването на комунистическата система, дори през 80-те години, процента на хората, които живеят в края на бедност е 43%. Това е достатъчен аргумент да бъдем настроени прокапиталистически. Но някои хора казват, да, може и да е така. Обаче имаме много проблеми. Климатичните промени, околната среда. В Германия имаме предложение да планираме икономиката, за да решим тези проблеми. Аз съм длъжен да предупредя. Планираната икономика е била провал многократно. Няма нито един пример планираната икономика да е решила някакъв проблем в света. Обратно, тя създава други проблеми, особено за околната среда. Ако се върнем от свободната икономика към плановата икономика, всичките неща и климатичните промени, околната среда няма да се оправят. Напротив, ще се влошат нещата. Виждаме в Германия държавата извежда от експлоатация ядрените централи. Това е луда идея да смяташ, че би трябвало германците да строят повече ядрени централи, а не по-малко. След това започват да премахват тези въглищните електроцентрали, забраняват фракинга на газ. And they made us dependent on Russian gas. И сега направиха независими от руския газ. Now they have to import. А сега се налага да се внася ток, електричество от източна Европа, от въглищни централи. Да внасят втечнен скъп газ от Съединените щати.
Цените на електроенергията са едни от най-високите в Германия, в света. Големи фирми като BASF, най-голямата химическа компания в света, напускат Германия. Искат да предпочитат да произведат Китай, където има по-малко бюрокрация, по-евтина електроенергията. А какво направиха за околната среда? Не много. Значи изразходиха стотици милиарди. Това доказва вашия закон, че колкото повече пари има, толкова повече глупости прави. Българската държава имаше много пари и направи едни от най-глупавите неща в света. Имаше едно заглавие в Wall Street Journal, най-глупавата енергийна политика в света, ставаше въпрос за Германия. Сега да ви кажа най-шантовото нещо. Ако им кажете, дори ако решите проблема с въглеродните емисии в Германия, това е 2% от света. Нищо няма да се промени. Те казват, да, така е. Но ние трябва да бъдем пример за целия свят. Всеки ще копира нашето поведение. Това беше проблема в Германия, че ние смятаме, че имаме рецепта за целия свят. Не знам как да го преведа от немски. От немското отношение в света всички поумняват. Ето това мислят тези зелени. Че всеки трябва да гледа към Германия и да иска да възприеме нашата шантова политика. Преди 2 седмици But this is your last point. Това е в ООН. Общо събрание и Олаф Шолц говори и столовете бяха празни. Хиляди благодарности, Райнер. Отне малко повече време, отколкото бяхме планирали, но моля, покажете още веднъж книгата на екрана. Книгата се намира по книжарниците, може да се поръча и по интернет. Както казах, медия по Радио Фокус и Bloomberg ще имат представяне на книгата. Предполагам, че ще има такива представения и на страниците на Софийския университет и Новия български университет. Още веднъж благодаря на Райнер за интересния разговор. Thank you to both of you.